Здравейте! Вие отново сте с YouTube канала на HiCom. Аз съм Петър, а в това видео продължаваме с ревютата на интересни устройства, които ни попадат. Днес наред е един интересен таблет на Lenovo, който е скрит в ето тази кутия и всъщност е доста повече, отколкото изглежда на пръв поглед. Генерално какво очаквате от един таблет? Да бъде компактен, удобен, преносим, дисплеят да е достатъчно добър и да е с достатъчно подходящ размер, за да ви върши работа. Всъщност таблетите са едно много интересно тип устройство, защото на теория мобилни, много от потребителите ги ползват основно вкъщи. Има едно известно проучване от края на 2018 година, което показва, че в глобален мащаб около 37% от хората всъщност ползват таблетите си за гледане на телевизия. Вероятно този процент вече се увеличил с ръста на стриминг услугите през последната година. В същото проучване имаше данни, че таблетите също така са малко по-предпочитано устройство дори от смартфоните за неща като онлайн пазаруване и проверка на имейл, също дейности, които често правим от къщи. Всъщност, допреди няколко години се смяташе, че точно таблетите ще са устройството, което ще измести домашния компютър и дори лаптопа, като устройство, което най-лесно може да ползваме в къщи. На теория това изглеждаше лесно, защото таблетите могат да стартират много по-бързо, по-леки са, използват се по-интуитивно със своите тъчскрин екрани. На практика това обаче не се случи, това показва статистиката. И може би една от причините за това е, че нямахме много такива устройства, като това, което ще разгледаме днес, което е проектирано специално за домашен мултимедиен хъб. Не случайно носи в името си бранда Yoga на Lenovo, който е за мултифункционалните устройства. Но преди да преминем към това, нека се запознаем с основните технически параметри. Lenovo Yoga Smart Tab с Google Assistant е пълното име на модела, така че не се изненадвайте, че го наричаме така. Наблягането на асистента не е никак случайно и ще разберете по-нататък в ревюто защо. Таблетът е с 10,1-инчов IPS LCD дисплей с резолюция 1920x1200. Работи с Android 9 Pie и се продава с до 4 GB оперативна памет и до 64 GB за съхранение на файловете, което може да се увеличи няколко пъти с помощта на SD карта. Процесорът е 8-ядрен Qualcomm Snapdragon 439. Нека кажем и няколко думи за дизайна на устройството, който е до някъде неспецифичен генерално в света на таблетите, но всъщност не е принципно нов като идея за йога линията на Lenovo. Таблетът е направен от алуминий, като цветът се нарича стоманено сиво. Изработката е много добра, както може да се забележи от детайлите. Най-набиващото се научи е издетината в единия край, която служи от една страна за по-добра ергономия при държане се на ръка, а от друга в нея са вградени клоните от JBL и по-голямата 7000 мАч батерия, която позволява браузване до 11 часа и Full HD видео плейбек до 10 часа. Другото специфично нещо, разбира се, е поставката, която има няколко режима на използване, които ще разгледаме след малко. Под нея е гнездото за SD карта. Таблетът има две камери. Предна селфи камера с резолюция 5 мегапиксела и фиксиран фокус, която е разположена така, че да е по-удобно да се ползва в портретен режим, и задна 8 мегапикселова основна камера с автофокус, чието дизайн и локация предполагат да се употребява повече в пейзажен режим. По отношение на портовете и бутоните, от едната страна имаме мини жак изход за стандартни слушалки, както и бутони за регулиране на силата на звука и изключване на дисплея. От другата страна имаме USB-C за зареждане, както и за прехвърляне на файлове. Да се върнем обаче на специалната стойка. Тя има няколко позиции, които позволяват таблета да се ползва в няколко режима. Ако я оставите затворена, може да ползвате Lenovo Yoga Smart Tab с Google Assistant, държейки го в ръката си. Поставяйки отново устройството на маса с затворена поставка или с отворена наполовина, ще ви осигури наклон, от който виждате дисплея по-лесно, ако минавате изправени покрай него. Също така при отворена по средата или до край стойка вече разполагате с още два режима, с които е много по-удобно да работите безконтактно с устройството, било то разположено на стена или просто някъде около вас с вдигнат дисплей. От всички възможни режими на употреба, които има това устройство, искам да се спра по-подробно на стенд режима, защото може би това е нещото, което му дава най-много допълнителна стойност и така или иначе изглежда, че е проектиран около него. Отваряме поставката на позиция, в която да сме на стенд, поставяме устройството на масата,
Както виждате в момента, дисплей е изключен, но всъщност на фонов режим работи така наречения ambient режим на Google Асистент. Това значи, че Google Асистент ви слуша. Ако произнесете ключовата дума, той ще се включи и ще изпълни командата ви. Ambient режима се пуска доста лесно. Вътре в самото устройство има подробно описание как да го направите. Нека изпробваме. Окей, Google. What's the time in Sofia? The time in Sofia is 2:58 p.m. Както знаете, Google Асистент има много приложения. Може да търсите безжично, дистанционно в интернет чрез него. Може да си задавате, примерно, аларми за събуждане. Може да пускате приложения, може да контролирате музиката, да си пуснете Netflix, примерно докато правите някаква домакинска работа. Самото устройство, гласовото разпознаване, се поддържа една система, която се казва 360 градусово разпознаване на гласа, която помага да чуе гласа ви дори от най-далечните кръчета на една стая. Независимо дали се намирате пред или зад устройството, за да работи тя, вътре има вградени три микрофона, един от които е noise cancelling и може да се ползва и за запис и чат. Друго нещо, което може да правите с гласови команди на това устройство, е да го свържете с устройство от система Zoom & Dome, като например да регулирате осветлението си. В нашата студийна обстановка нямаме такова умно осветление, но мога да ви демонстрирам нещо друго. Качеството на звука на това устройство, все пак то е проектирано за домашен мултимедиен хъб. Както вече казахме, таблета има две колони странични, които са от JBL и поддържа Dolby Atmos звук. Окей, Google. Play some music on YouTube. Sure, music on YouTube. Here you go. I didn't trust teachers. Разбира се, тук има първо една реклама. Ще я прескочим. Звукът наистина е доста ясен и доста силен за такъв клас устройство, такъв размер. Освен ambient режима на Google Assistant, този модел има и още софтуерни приложения. Таблетът поддържа различни профили за всеки потребител, включително детски профили, с които да сте сигурни, че децата ви имат достъп до подходящо за тях съдържание, ако им оставите таблета си. Има режим, който ви помага да се фокусирате върху игри и видео, като ограничава нотификациите и вибрациите от входящи обаждания и съобщения. Налице е и опция за защита на очите от синята светлина, като освен да я изключите, може след това да регулирате цветната температура на подсветката, да я направите по-топла или по-студена. По този начин очите ви ще се изморяват по-малко. Lenovo Entertainment Center, който се появява с изтегляне отстрани, пък прави по-интересен и организиран достъпа до онлайн видео. Таблетът също така може да се отключва с лицево разпознаване или да го настроите да се събужда с двойно почукване на екрана. За финал, разбира се, ще дам обща оценка от впечатленията си с работа с Lenovo Yoga Smart Tab. Това е едно устройство, което според мен е подходящо за широката публика, за почти всеки, който иска да има удобно устройство за управление на мултимедийното си съдържание вкъщи, дори безжично, и дори да направи първи стъпки в управлението на умен дом. Също така, в същия момент, това е устройство, което лесно може да вземем с нас навън, защото е компактно и е лесно за употреба дори в хендхелд режим. Цената му е добра за функционалностите, които предлага, и това дори в предстоящите коледни празници е една много добра идея за подарък за цялото семейство. Това беше всичко от мен в това ревю. Ако сте го харесали, моля, присъединете се към нашия канал, за да получавате известия за новите ни видеа.